Малките общини, респективно и селата в тях, са забравени както от управляващите, така и от предишните кметове. А за това как проблемите могат да бъдат разрешени, си говори в последното предаване на Отупор по телевизия СКАТ с водещ Димитър Байрактаров. Гостите, кандидатът за кмет на община Първомай Стефан Янчев от Национален фронт за спасение на България и кандидатът за кмет на село Бяла река от същата партия обещаха, че могат да променят ситуацията в общината, ако бъдат избрани за градоначалници. Когато отивате да гласувате на хората, избирате. Ама избирайте точните хора. Избирайте точните съветници. Не само кмета. От съветниците в Първомай зависи много. Един от основните проблеми в Първомай е изграждането на стена до ЖП линията, известна като Перлинската, която разделя града на две. Така хората са принудени да вървят всеки ден по 12 км, за да преминат от едната страна на улицата до другата. Разделиха ни града на две. Ние живеем от една страна, работя в супермаркет. Вечерта не мога да се прибера от страх тук. Събират се най-различни хора, пияни, кучета, ужас е. А преди с колата, тук минаваш, а и сега заобикаляме 12 км. Не ги е срам, всичките са мошеници. В село Бяла река проблемите също са много. Натоварен трафик, липсата на канализация и лоша инфраструктура. Но всичко е поправимо, стига да има добра администрация с работлив кмет, каза кандидатът от Национален фронт за спасение на България Стефан Янчев. Съдейства изцяло. Още повече, че това е родното село на майка ми. И аз се чувствам 50% от Бяла река, защото откъдето е майката в общи линии. Там е и детето. Там е детето. Така че Бяла река, ако аз съм кмет, няма никакви проблеми. С каквото мога, по всякакъв начин ще съдействам да се реши не само този проблем. Община Първомай може да е малка, но има шанс да се превърне в една от най-развитите общини, ако се подходи в правилната посока, каза водещият на предаването Димитър Байрактаров. Община Първомай, колкото и да е малка община, всъщност тя има един наистина много сериозен той е потенциал. Капацитет и потенциал за развитие. И той е изключително сериозен, дори безспорно. Така, ако се замислим и се върнем във времето, сега дори няма да ви стигат и работна ръка, ако това нещо имаше един действащ кмет, мислещ кмет, за да го развива. На финала на предаването много зрители изразиха подкрепа към двамата кандидати за кметове от Национален фронт за спасение на България, като заявиха, че номер 6 е алтернативата на сегашното управление.